Обичам природата, природосъобразния начин на живот. И тук усещам хората като сродни, като близки, и затова съм тук. И смятам, че се осъществяват много смислени неща от двамата домакини тук, които са. И имаме много какво да се научим от тях, както и предполагам, разбира се, от всички, които сме се събрали. Занимавам се с изкуство, също така и с деца и така нататък. Здравейте, аз съм тук за четвърти път. Любопитството ме доведе първия път и още ме държи и ми харесва. Силви се казва. Нямам нищо общо професионално нито с компост, нито с устойчиво развитие, освен когато пиша разни проекти, които са в друга област. Но ми харесва, така че винаги, когато мога, идвам. И съм удовлетворен. Да. Този бъбрив човек е тук по моя покана. Сега надявам се да ви благодаря. Аз съм Георги. Тук съм с една група съмишленици от Зеления отбор. От много време съм получавал поканите да дойдем на това. Не се чуваш! Не се чува тук! Аз много години съм получавал поканите да дойдем на това събитие и сега се наканих и съм радостен, че ще бъда с съмишленици на тема природата и правилен начин на живота. Казвам се Гено, след домакините да дойде да видя и други приятели, да се запознае с други нови приятели, като Боби. Аз съм Христо, познавам се с Филичо, съм много за първи път съм тук. Изкушен съм от земеделието тази година, и започнахме някакви неща. Искам да споделя, да науча, да дам най-доброто от себе си на всички тук и да получа най-доброто от всички, да споделиме мястото. Много се радвам, че съм с вас. Много благодаря, че сте организирали такова хубаво събитие, на което да се събереме сродни души, да обменяме мисли, енергии, да се опознаваме. И така иначе и моите професионални занимания са далеч от пермакултурата, земеделието и всичко истинско и хубаво, но както каза Христо, натам ни влече, значи щом го искаме, в един момент ще правим точно такива неща, по-мащабно. Здравейте, казвам се Илиян. Тук дойдох по покана на Магдалена. Не знам защо ме покани, тя сигурно ще каже. Дори не знаех, че ще има този форум, който приятно ме изненада. Бях чувал за тази комуна в Желен само от медиите, от телевизията по-скоро. Аз много обичам да ходя по планини и като разбрах, че ще ходим на планина, веднага тръгнах и се зарадвах, че тук ще мога да се запозная и с живота малко от малко в тази комуна. Аз се занимавам с анимационни филми, би трябвало да се занимавам. Сега съм безработен, защото така и не се научих да правя анимация с компютър. Много се интересувам от това как света отново ще се върне към хармоничния начин на общуване между хората и с природата. Аз съм Мария, съм от София, идвам за трети път тук. Изчувствам чудесно отново. Може би заради атмосферата, защото хората правят всичко с толкова любов, влагат толкова много. Занимавам се с музика, малко с деца. В момента главно търся нещо, което мога да се отдам изцяло и да правя с много страст. И приятно прекарвам на всички. Търсен съм в голяма част от това, което искам да се занимавам. Не съм се установил, но в всеки случай харесвам да се запознат с мои хора, както са събрали. Харесвам природа. Знам, че всички хора тук са с такива интереси. В смисъл, харесвате природата и искам да съм сред хора, с които да обсъждаме разни увлечения. Също малко съм се занимавал с йога. Стрема да постигне някаква хармония. Hello, my name is Andrzej and I'm from Czech Republic. Името ми е Андрей от Чешка република.
and I'm mainly artist and anthropologist. Най-вече артист и антрополог. And for almost 2 years I've been traveling around the world and studying traditional cultures. Около 2 години пътувам около света и изучавам традиционни култури. To get the experiences and knowledge how the people are connecting with the nature, with За да themselves. събера опитност и знание относно как хората са свързани с природата. And between each other. И помежду си. And in order to establish actually kind of similar place and community as Philip already did. С цел да сътворя, да създам подобно място и комуна като тази. And since I got to know that Philip and this place exist, I'm coming here to get more inspirations, more knowledge, more connections. Както разбрах, че това място съществува, аз съм тук да събера повече знание, връзки и опитност. In order to see the future a little bit more hopeful. И да видя бъдещето по-пълно с надежда. Браво! Добрый день, my name is Fukiko from Japan. Фукико от Япония. My aim now is to find out the life, to live without fear, Сега целта ми е да намеря живот, как да живея без страх. and I don't believe the money system of the modern society. Не вярвам в паричната система на модерното общество. And I've been working on the project with my husband to be better and to live better. С съпруга ми работим върху проект да бъдем по-добри и да живеем по-добре. Добър ден, с много от вас се познаваме, още повече мен ме познават, но мен вече така ми се губят доста образи от разнообразните контакти. Всъщност има две основни линии, с които се занимаваме. Едната е като специалист по природосъобразни методи лечение. Особено в областта на хранене, билки, хомеопатични методи и някои източни методи. Опитвам се да популяризирам някои от тези методи чрез книги и интернет. И също съм сътрудник на няколко фирми, които произвеждат природни продукти по мои рецепти. Второто направление, което така набира скорост последните 7-8 години, кажем, е свързано така с опита да разбера един по-цялостен възглед за живота, свързан с природата, с универсалната духовност без догматизиране. И всъщност почти от това време е и сътрудничеството ми с Тринога. Бих искал, аз знам, че ние българите така сме много така хора, които са с разнообразни интереси, с таланти, това няма никакво съмнение. Бих искал така да се разбираме малко по-добре, да можем да работим в екип. Защото много страни, които не са толкова талантливи, благодарение на способността да работят в екип, в някои отношения, за съжаление, са ни изпреварили, включително и по отношение на екологичния и здравословен живот.
бих искал да ви помоля, смятам, че всички от вас ще останат до утре на обяд. И тогава някои от продуктите и книгите ще бъдат изложени, но има нещо по-важно в случая. Донесъл съм голямо количество, но сега като гледам могат и да са недостатъчно, да се надяваме ще стигнат или ще преписваме визитки. Идеята е в случая не толкова да популяризирам първата ми дейност, защото имам достатъчно пациенти и фирми, които да консултирам. Но идеята е това, което правим тук в Тринога. Вие разбирате, че сме настроени към сътрудничество, а не към съперничество и конкуренция. Аз бих се радвал да се прави на много места в България. И евентуално мога да помогна с каквото мога. И още един момент. Вижда се, че огромната част от хората имат нужда от едни първоначални стъпки, затова и аз, и Филип, и други тук, които са дошли специалисти или хора, които просто имат какво нещо полезно да кажат, да покажат. На едно първоначално ниво просто е такова положението в момента. Но аз просто имам желание, дори да са само един или двама души, или ако няма такива, ако се сетите, да направя в началото на есента една среща, как да кажа така, на по-високо ниво, не в смисъл, че ще се срещнем някакви свръхчовеци, но просто хора, които много дълго са се занимавали, освен че са специалисти в своята област, допълнително върху едно цялостно интегрално познание, общата схема на нещата. И идеята е именно това, какво може да се направи за това сътрудничество от една по-специализирана гледна точка. Ще се касае за хора, които имат много знания и опит и евентуално опит в собствени организации или с някакъв принос, с книги, с сайтове, с по-глобално значение. И събирайки специалисти с голям опит, смятам, че може да се достигне до решения, с които да се ускори развитието на тези методи в България. Затова смятам, че това не е сложно. Ако човек преценява, че той от много години се е занимавал и има такива задълбочени развития в тази област, той може да се обади. Това ще бъде обявено в трите сайта, в моя, сайта на Тринога и сайта на МИР, методи за интегрална реализация, който тръгна преди години именно с тази цел. И тогава беше още по-трудно, още по-малко хора се интересуваха и занимаваха. Но все пак, ако някой смята, че, да кажем, просто това касае негов близък, познат приятел, а не него самия, ще бъда много благодарен, ако го уведоми и съответно може да вземе както допълнителна визитка, и съответно при необходимост да се обади. А по-конкретно тези дни аз бих споделил някои сутрешни практики за здраве и добра умствена и физическа форма. Също така по отношение на билки, на храни ще имаме занятия и теоретически, и практически, спрямо времето, спрямо вашия интерес. Те могат да бъдат и гъвкави.